Трудно е сами да идентифицираме дали имаме недостиг на някой елемент в нашето тяло и не може пък постоянно да ходим по лаборатории и да изследваме различни неща. Затова аз днес съм решила да ви дам няколко идеи как да прецените за себе си дали имате недостиг на желязо, защото в днешно време желязото е един от елементите, които доста често при хората има недостиг на него, защото храната не е такава. Да не влизаме в излишни подробности. Разбира се, ако видите, че при вас повече от нещата, които ще спомена, фигурират, съветвам ви, апелирам да си направите изследване на показател желязо, за да бъдете сигурни преди да сте предприели някакви мерки. Някои хора са със светъл цвят на кожата, като мен. Но при други такива бледостта на кожата не е толкова типична и когато в един момент един по-румен човек започне да става по-блед и особено лигавиците, примерно устната лигавица започва да става бледа, това е признак на железен дефицит или анемия. Умората. Това е недостиг, понякога това е недостиг на кислород в кръвта и това се дължи на малко количество желязо, което имаме. Говорейки за кислород, нашият мозък, когато не получава достатъчно количество кислород, тогава мисловната дейност и концентрацията са нарушени. Ето ви още един признак. Студените крайници, ръце и крака също са признак на малко количество на желязо, особено когато това не е типично за вас, а изведнъж се е появило като част от живота ви. Главоболието и замайността са също признак на дефицит на желязо. Наред с това е апетита към странни храни. Знаете, при бременните, по време на бременност, често се случва бременната жена да има неистов глад за някаква храна, която е изключително типична, примерно пръст или тебешир. Това е сложно за обяснение, няма да навлизам в подробности, но това е един признак на дефицит на желязо. Затова на жените в периода на бременността постоянно им се следи нивото на желязо, защото съответно може да увреди и бебенцето. Сърцебиенето, недостига на въздух, също така чупливите ногти и рязкия косопад също могат да бъдат признак на дефицит на желязо. Отново ви казвам, правя това видео просто да ви обърна внимание на тези причини. Не е задължително да имате всички. Може пък да не се припознавате в нито една от тях, но да имате дефицит на желязо. Ако се припознавате, пуснете си изследвания. Ако не се припознавате, пускането на едни изследвания никога не би ви навредил. Просто за да знаете какво е състоянието във вашето тяло. И не на последно място по важност, ако приемате нещо като добавка на желязо, гледайте да бъде от органичен произход, а не синтетичен.